Да запалим по една пура на това хубаво място. Баден-Баден, курортен град, много красив, много спокоен. Град, с който може наистина да се чувстваш добре, по-европейски. В Европа е един от малкото, да мога да го сравня с Монако, например. Ето, купих си нова блузка, само за 20 евро. Germany, Баден-Баден, много хубавичка, мекичка, приятна. Ето сега да ви направя малко панорамка. От тук надолу е казиното, театъра, казиното. Тук има много хубаво фонтанче. Аз обичам много фонтанчетата. От тук надолу има много хубаво джелато италиано, което си хапнах. И това е. Това е панорамка лека на центъра на Баден-Баден. Насладете се на това спокойствие. Хората тук са отпочинали, разполагат с парички. Има много красиви сгради, старинни и така. Поздрави от Баден-Баден! Салути ебачи! Салути a tutti! Auf Wiedersehen aus Baden-Baden! Tschüss! Tschüss!